фирма Итал Модул Луче беше отличена с златен медал на тазгодишния есенен технически панаир. Престижната награда беше връчена от журито на най-голямото търговско изложение в Югоизточна Европа за разработката и производството на бетонна комплектна трансформаторна подстанция тип моноблок, 2 пъти по 800 кВт-ампера, серия ID02. Уникалното съоръжение е предназначено за захранване на промишлени и битови обекти от въздушни и кабелни линии средно напрежение. Бетонната комплектна трансформаторна подстанция на Итал Модул Луче се намира на обществено достъпни места при гарантирана защита на хората, намиращи се в непосредствена близост от всичките й страни и работещия в неоперативен персонал. Итал Модул Луче е фирма с 10 годишен опит по изграждането на кабелни мрежи средно напрежение и монтаж на подстанции на различни типове обекти на всички български производители. На Пловдивския панаир компанията има съвместно участие с световно известния португалски производител на електрическо оборудване ЕФАПЕЛ. На щанда на Итал Модул Луче в палата номер 8 посетителите могат да се запознаят отблизо с електрическата система Logos 90 на ЕФАПЕЛ, която се отличава с изключителен перфекционизъм в дизайна. Новата серия от ключове и контакти Logos 90 е произведена от скъпи съвременни материали и е вдъхновена от модерната архитектура. Итал Модул Луче представя за първи път Logos 90 в България.